скарам. Добре, защо? Бичава, мокро зърното. Давай го. Те не са събудни, излият краката малко водата да се такова. Охо! Какво да кажа, нещо ли? Искаш да ти кажа, че благодаря на всички момчета, които събраха парички за тия хубавите риби. Да. Кажи нещо за рибите, а? Рибите са, ей такива имаш, ей такива. Ей такива. Тук не се помня, не. Давай в трюма, в трюма! Маркар, само да номер сам да вадиш жребчел. Аз ли? Чакай малко, брат, тогава за какво ги пускал? Дайте, внимай ли тръпчата проверявам. Гледай. Дай нещо на байде. За той говорим. Чакай, Тодор, чакай. Бах, ти рибите, ама. Види, ще му супи ръката, човек. Гледай, виж. Бах, той тръмч, колко събира? Да, то сериозно тръмчето. Тото той няма риби жребче, удара, тръмчето. Е, папагалите, неба. Браво, ева на момчета. Томчета само ги пускаш на дървета и ги кичим като такова. Коледни играчки стават. Давай, защото няма време. Да. За тебе, не ги уморим. Те го крие единия. Той един е. Дай го оправим, бе, дай го оправим. Той ще се оправи. Ти са оттам. Да, мятай сега ще бъде. Може. Той чувал, сега ще го чуваме на този човек, къде ми малко копичката. Искам другия път, като пораснат пак е те да ми щупат стойката. Хайде, отивай сега загрявай олиото, ни идвам. Нали? Прима да ни фадиш! Тя глупости! Не прима, няма да... Мъгдата. Не, как бе? Кашата тък. Ама не тък. Кашата тък.